Франклин се загуби. Косинурчето Франклин можеше да се пързаля надолу по стръмния склон към брега на реката. Можеше да брои от 1 до 10 и обратно от 10 до 1. Франклин можеше сам да откопчава и закопчава копчетата си. Можеше дори съвсем сам да отиде чак до къщата на мечето Рошко. Но на Франклин не му разрешаваха да ходи сам в гората. Един ден Франклин каза: "Мамо, искам да си играя с мечето Рошко." "Може ли да отида до Рошко, мамо?" "Може," разреши майка му. "Но до 6 часа трябва да се върнеш за вечеря. Сега ще ти покажа как ще бъдат разположени стрелките на часовника в 6 часа. Ето така. И не забравяй, не бива да влизаш в гората." Франклин набързо по пътечката забърза. Мина по мостчето, прекоси поляната с горски плодове и стигна до къщата на мечето Рошко. Рошко се играеше в градината пред къщи с лисичето Лиско, гъсока Гери и видрата Шуши. "Ехо, ето ме!" извика Франклин. "Дойдох! На какво си играете?" "На жмичка!" викнаха приятелите му. "Ти жумиш!" Франклин затвори очи и започна да брои. Жмичката беше любимата му игра. Вярно е, че той беше доста бавен, но за това пък беше умен и бързо откриваше кой къде се е скрил. Знаеше, например, че Рошко винаги се крие на поляната с горски плодове. 9, 10, отварям очи, обяви костенурчето. Отвори очи и се огледа. В това време сред малините се мярна рошава, кафява лапка. Крадешком откъсна няколко малинки и бързо изчезна обратно в малинака. "Рошко, видяхте? Пуза тебе!" викна Франклин. Под моста Франклин зърна крайчеца на няколко перца и едно лъскаво кожуче. "Ето го гъсока Гери. Ето я и видрата. Пуза вас!" извика той. Оставаше му да намери само Лиско. Претърси храстите, надникна и над падналите дънери. Лиско го нямаше. Франклин тръгна по пътечката, мина по мостчето и без да забележи влезе в гората. Обикаляше дърветата, проверяваше в хралупите, пъхаше се в тупките между корените, претърси навсякъде, но не можа да намери Лиско. А лисичето въобще не беше в гората. То се бе скрило в къщата на мечето и след малко извика: "Не можеш да ме намериш! Не можеш да ме намериш!" Но Франклин не отвърна. Той не можа да го чуе, защото се бе отдалечил много от приятелите си. "Къде ли е Франклин?" зачуди се Лиско, но всички вдигнаха рамене. Никой не знаеше къде е костенурчето. Затова решиха да се починат и да го изчакат да се появи от някъде. По едно време мечето Рошко въздъхна: "Май съм гладен." "Аз също," кимна гъсокът Гери. "Наближава 6 часа. Франклин сигурно се е прибрал вкъщи за вечеря." "Разбира се, как не се сетихме досега?" извикаха останалите и също забързаха да се приберат. Когато часовникът удари 6 часа, родителите на Франклин започнаха да се ядосват. Вечерята беше готова, а Франклин още го нямаше. Когато стана 6:30,
Те се разтревожиха и тръгнаха да търсят костенурчето. Бащата на Франклин пое по пътечката. «Франклин!» викаше той. «Къде си?» Майката на Франклин реши да разпита приятелите му. «Знаеш ли къде е Франклин?» попита тя мечето Рошко. «Знаеш ли къде е Франклин?» попита тя видрата Гасока. «Знаеш ли къде е Франклин?» попита тя Лиско. Никой не знаеше къде е Франклин. Всички се разтревожиха. Смрачаваше се. Франклин се огледа. Тръгна наляво, после надясно. Всички дървета изглеждаха еднакви. Всички камъни изглеждаха еднакви. Костенурчето не можеше да намери пътечката. «Загубих се», каза си Франклин с треперещо гласче. Той не можеше да си спомни откъде е дошъл. Не знаеше на къде да върви. Беше уморен, изплашен и съвсем сам. Сам самичък. Сви се в малката си корупка и зачака. Някой трябваше да го потърси. Някой трябваше да дойде. Разбира се, че ще дойде. Така ли? Всъщност не беше съвсем сигурен. По земята пробягаха сенки, тъмни. «Кой е?» прошепна тихо Франклин, но никой не му отговори, защото това бяха сенките на облаците, които започнаха да закриват луната. «Буху, буху!» «Кой е там?» прошепна още по-тихо Франклин, но никой не му отговори, защото това беше бухалът, който бухаше от клоните на едно далечно дърво. «У-у, у-у!» «Кой е там?» Почти нечуто прошушна Франклин, но отново никой не му отговори. Виеше вятърът, който се промъкваше сред клоните на дърветата. Франклин се опита да заспи, но не можа, защото и най-малкото шумоление го караше да подскача от страх. За да си даде кураж, той започна да си тънаника тихичко, но внезапно чу скръц-скръц, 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 дум. «Кой е там?» прошепна оплашено костенурчето. Никой не му отвърна. Тогава Франклин чу някакъв друг звук, като че ли някой викаше името му. «Ето, още веднъж. Тук съм, ето ме, тук съм», завика Франклин, колкото глас имаше. Скръц-скръц, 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 дум. И зад дърветата се появиха родителите на Франклин. «Ето къде си бил», извикаха те. Целунаха го, прегърнаха го здраво и не го пуснаха от пред крътката си. «Толкова се оплашихме», каза баща му. «Обеща, че няма да влизаш сам в гората», скара се майка му. «Но аз не го направих нарочно. Стана без да искам», подсмъркна Франклин. «Търсих Лиско и не забелязах как е станало». Тримата намериха пътечката и тръгнаха към къщи. Вечерята във урната беше още топла. След като излапа по 2 порции от всичко, Франклин обяви, че иска да каже нещо важно. «Съжалявам, мамо и татко», започна той. «Извинявайте. Никога вече няма да влизам сам в гората, дори ако Лиско се е скрил там». «Дори ако Лиско се е скрил там?» попита майка му. «Дори ако Рошко се е скрил там?» попита баща му. «Който и да се е скрил там», каза Франклин. Отдавна беше станало време за лягане. Франклин се вмъкна в своята топла, безопасна корупка. «Лека нощ, миличък», пожелаха му мама и татко, но никой не им отговори, защото Франклин вече спеше.